Пътуването ни лови впечатляваща природа, колоритни традиции и късчета от живота на местното население. Макар и трудно проходими, пътищата откриха пред нас спиращи дъха гледки. Крайната дестинация за екипа ни беше планинското село Требище, в което по щастлива случайност пристигнахме в деня за пазар. Освен от приветливите жители, бяхме посрещнати и от будните възпитаници на основното училище в селото. Именно на тях Технополис дари 5 лаптопа и 20 таблета. Нашата компания вярва, че образованието е в основата на изграждането на успешни млади личности, каквито сте вие, и такива съдружни общности, които ни посрещат тук в това екипно място. Искам да ви пожелая много здраве, за напред също да влагате още по-големи усилия да се учите и да постигате по-големи успехи. Бъдете здрави! Казваме скоро на Требище и българската общност в Албания и обещаваме, че ще се върнем.